майка ви ще разхожда други кучета за пари. Еми така е, като не плащате наем. Здравейте, скъпи мои 20 последователя. Благодаря ви, че сте тук от началото. Много се чудих на къде да отиде този канал, какво точно да качвам в него, но той взе, че сам намери своята посока. Ще ви разкажа какво се случи последните 2-3 дни. Всъщност една вечер, докато си стоях и гледах, напоследък съм се абонирала пак за канала на Йоана Йоко, Лелчето, who knows. И гледах едно видео, в което стана въпрос за това, че за разликата между това да пробваш нещо и да решиш да правиш нещо. И че общо взето разликата е като да си топнеш пръстчето във водата или да скочиш целия вътре. Аз, честно да ви кажа, от малка съм от хората, които скачат и после се оправят с теченията. Но докато го гледах, се сетих за една моя идея, която просто я бях пробвала и я бях оставила в пространството. И това беше услугата Pet Sitting. За тези, които не знаят, Pet Sitting е някой да дойде в вашия дом да гледа домашния ви любимец, докато отсъствате. Или пък докато сте там, но сте възпрепятствани да полагате нужните грижи, защото това също е ситуация понякога. Аз съм го работила това нещо в Англия, когато съм живяла. Това означава преди 10 години. Там е много популярна услуга. Даже съм живяла в чужд имот една седмица, докато хората бяха на почивка. Общо взето там една идея, по-лесно хората подхождат към това, че чужд човек ще им влезе в дома. Тук знам, че не е така. Но пък от собствен опит знам, че животните ни се чувстват най-добре в тяхната си среда. И това важи за много голяма част от домашните любимци, особено за котки, включително и за кучета, защото ще ви го обясня така. Ако закарате кучетата си в апартамента на приятел, в който те не са били никога, шансът те да се почувстват изоставени и да влязат в депресия всъщност въобще не е малък. И затова и аз самата, когато пътувам, винаги съм разчитала на близък човек, който да дойде в дома ми, да ги нахрани, да ги разходи, да им обърне внимание. Точно това е услугата, която искам да предлагам. Хрумна ми тази идея още преди години. Тествах с един креатив във Facebook. Имаше интерес, но така и не натиснах. Тоест, аз само пробвах, а не реших да го правя. И всъщност след видеото на Илана си казах, правя го, решавам и го правя. Буквално на другия ден си бях планирала да оформя правните документи, да намеря адвокат, който да ги разгледа, да свърши всичко по тях, тъй като трябва правно грамотен човек да го направи това. Дали изчаках другия ден? Не. Свърших го още вечерта, когато ми щукна идеята, поне частта с оформянето на работния проект на документите. Ето това е работния проект, който между другото съм изготвила изцяло с помощта на ChatGPT и който адвокат, като го видя, каза, че тотално не става и го изготви наново, но все пак беше добър за насоките на това какво искам да направя и как искам да изглежда. Така че реално помогна на адвоката, но не става за краен правен документ със сигурност. Изглежда добре визуално, но до там.
След като го оформих, вече си легнах, но на другия ден мой приятел ми писа да ходим с лодка в морето. Аз лятото не изтървам възможности за лодки. Не знам за вас как е, но аз такива неща лятото не пропускам. Отидах ли на лодката? Отидах. Оставям ви кадри тук. Всъщност аз през цялото време на тази лодка бях на телефона, свърших цялата работа, която си бях наумила да свърша. И до края на деня вече документите се проверяваха от адвокат, изготвяха наново и правихме условията заедно с Бояна. Между другото, шараут за Бояна. Тази мацка я познавам от TikTok. Искам да ви кажа, че момичето свърши брилянтна работа. Ако се бях обърнала към някой дългогодишен адвокат, искам да ви кажа, че щях да бъда претупана и въобще нямаше да изпипаме документите по начина, по който искам да бъдат изпипани. Тоест, те защитават едновременно правата не само моите и на фирмата, а и на клиента и на животното му. Ще ви разкажа малко повече за това по-нататък. Това видео стартира неговия запис на 24 юли. В края на видеото ще е първия клиент. През самото видео ще се сблъскаме заедно с всичко, което ми се изпречи по пътя до осъществяването на първия клиент. Всъщност в началото на тази услуга, т.е. началото на август вече ще е стартирала, поне до октомври-ноември ще поемам изцяло аз лично всички ангажименти, т.е. капацитета ми ще е малък. Защо искам това да се случи? Искам това да се случи, за да се сблъскам от първо лице с максимално много казуси, притеснения на клиенти, животни и техните проблеми, за да мога, когато обучавам хора, които да го вършат това, да съм максимално добра в менажирането. В момента съм седнала да оправям имейл маркетинга, който предстои след като услугата PetSitting е активна, което означава, че трябва да прегледам всички поръчки в сайта от 2021 насам. Но искам да кажа, че имам клиенти, които са от тогава до ден днешен все още. Което ми е такова флекс ми е, голяма гордост ми е, мега яко. Ето, че започваме с проблемите, защото такива има винаги. Вчера ми върнаха мейл от платформата, която ми поддържа сайта, която не е най-професионалната, но така и за толкова години ми върши достатъчно добра работа, за да не я сменя. Идеята ми беше да интегрираме нещо тип Calendly в самия сайт, където всеки да влезе, да може да цъкне на датите, за които му трябва услугата и съответно да си изпрати запитването. Разбира се, тъй като всяка поръчка ще бъде персонализирана според конкретните нужди на животното, цената няма как да я види конкретната цена, вижда ориентировачна цена, преди да проведем разговор. Така. От платформата ми изпратиха някаква опция, която, честно казано, вероятно е най-професионалното решение, но не е нито интеграция за самия сайт, или поне те не ми обясниха как въобще може да се интегрира това в сайта. И се заплаща на месечна база немалко пари, което на мен в момента не ми е необходимо. Така че, какво правим? Ето това е сайта ми. PetSitting Варна добавих. Това аз съм го правила изцяло. Добавих като категория. Тук обясних малко за услугата. И за момента съм добавила само един продукт. Гледане на куче.
25 евро това, като текст ще го сменя вероятно. Тук също има малко повече информация. Има бутон изпрати запитване, където всеки си попълва данните, изпраща си запитването. И съответно аз го получавам и звъня на човека, за да се разберем. Малко не ми харесва, признавам си. Малко не ми харесва, но може би е по-добрият вариант за стартиране. Така че за момента ще е това. Много ми се иска да пусна услугата на 29 юли, но е чисто заради слънцестоене и пълнолуние и някакви такива неща, с които по принцип съм обвързвала, примерно, и стартирането на Godsmail. Може би няма да дочакам 29-ти, в момента сме 26-ти и то всъщност утре, като се чуя с сайта, да, то ще стане така или иначе 28 или 29, докато е максимално изпипано, за да може да се пусне. Надявам се да няма други драми, други проблеми. Така или иначе, номера, който е в самия сайт, винаги е активен и всеки може да звънне и също да попита каквото го интересува. За сега така го правим и да видим кога всъщност услугата ще е активна. Най-после е време за апдейт за новата услуга. Ще ви разкажа какво се случи до сега. Не помня от кога е последното видео, което съм записвала. Мисля, че от събота. В момента сме четвъртък, 30 август. През този период спонсорирах реклама през страниците и профилите на Pet Paradise. Изпращах мейли до клиентите си от град Варна, които са си поръчвали вече от магазина от Pet Paradise. Писах в Viber на клиенти от Варна. Съответно, пуснах сторита и постове през личния си профил. И искам да ви кажа, че имах 0 отзвук за последните 3 дена. До днес. Какво направих днес? Всъщност ще започна от вчера. Какво направих вчера? Реших да си пусна пост от личния профил с мои снимки, с кучета, с моите кучета, с чужди кучета, към 2 фейсбук групи, които са за чужденци, живеещи във Варна. И видях, че имат доста повече рич, доста повече хора се ангажираха с поста, харесаха го и така нататък. И си казах, това ще го направя и с българските групи и ще застана с името и лицето си за услугата. Това и направих. Тази сутрин пуснах постове по няколко кучешки групи и няколко варненски групи, включително Забелязано във Варна, въобще големи групи. Отново с лични снимки и през личния ми профил. Искам да ви кажа, че това стана преди около 2-3 часа. Вече съм отговорила поне на 6-7 запитвания. Включително имам една опознавателна среща за утре, която вече е уговорена с цена, период. Става въпрос за 2 кученца. И така, и продължават запитванията, дори в момента отговарям на такива. Голям интерес има под постовете, доста добър отзвук за услугата. Общо взето съм много развълнувана. Едно вметване. Аз имам рожден ден на 9 август. Първата ми поръчка е за датите между 7 и 10 август. Тоест, това е подарък за рождения ми ден, аз така го приемам. Така или иначе, аз тази година не мисля да празнувам. Поне не е нещо гранде. И така, супер съм доволна. Утре ми е срещата с дамата. Няма да снимам.
самата среща, но ще ви разкажа всичко за нея. И след това вече ще снимам, когато съм с кучетата, стига тя, разбира се, да позволи. И така, време е да ви разкажа как мина първата опознавателна среща с собственик на куче и съответно кучетата. Всъщност, мацката беше много приятно впечатлена от документите, които разписахме. Точните й думи бяха: ти или си живяла в чужбина, или си много наясно какво правиш, защото този договор е много добре направен. И честно казано, много приятно ми стана, че се оценява това, защото аз наистина много се постарах всичко да е изрядно. Кученцата ме приеха прекрасно, изключително големи душички, много послушни. Не мисля, че ще имаме някакви проблеми по време на разходката. Дадох си сметка, че тази услуга, освен че ще ми позволи да развивам повече Pet Paradise, ще ме запознае и с много готини хора, защото в крайна сметка най-яките хора гледаме домашни любимци. Съжалявам, това ми е мнението. Първият договор вече е разписан. Ще гледам животните от 7 до 9 август. Последната ни разходка ще е всъщност на рождения ми ден. И така, хайде да ходим при тях. Ето го и другия. Искаш любов. Всички искате любов. Ще излизаме ли? Викай, брати, хайде. Макси! Изплаш се от котката ли? Стресираш кучета? Ами хора, ето че дойде момента за края на това видео. Всъщност сега отивам на последната си разходка на първите си клиенти от Pet Sitting услугата. Много неща се случиха за тези 3 дни, в които трябваше да ги разхождам. Колата ми се счупи 2 пъти. И 2 пъти на мястото, където са въпросните кученца, което беше доста неприятно. Даже в момента съм с друга кола. Моята е на ремонт. Естествено, поетия ангажимент не ми позволява въобще да остана без кола. Т.е. всичко трябваше да се случва много експедитивно. Но въпреки всичко съм много доволна от всичко, което се случи с старта на петситинга. Тъй като мацката, собственичката на кучетата, е много готина, реших да й направя и един подарък от Godsmell, за тези, които не ме познават. Godsmell е парфюмерията ми. Чакайте само да видя къде да оставя телефона. Ето, вътре съм изложила едно благодаря ти за доверието, защото все пак изисква доверие да си оставиш кучетата на непознат човек. Сложила съм и 10% отстъпка в Pet Paradise и съм изложила отливка от готин парфюм. Надявам се да съм ми помогнала да се чувства спокойна по времето на почивката си за животните й. Те са много сладки, много послушни. Взимам ви с мен, сега ще ви ги покажа. Тръгваме. Стигнахме. Между другото, много добре си преценявам времето. Винаги тръгвам по-рано от уговорения час. В смисъл доста по-рано, защото има задръствания. Района, в който съм, не е в центъра и ми отнема време да стигна до тук. Понякога пристигам по-рано, но никога по-късно. И хайде при кученцата. Хайде, влизай. Влизай. Здравейте си. Какво правиш, Хани? Макс!
Макси! Здравей! Да, съкровище. Искаш навънка ли? И сега излизаме. Остава ми подаръка. Надявам се да й хареса. Мисля, че харесва парфюми. Като гледам колко ароматизатори има тук. Парфюманите се познаваме. Ставаме го. Ето тук. И Макси, Хани. Елате. Излизаме на разходка с тези двамата. Бих разходила и котката. Имам чувството, че и тя иска. Ела, тук писи да те покажем на влога. Вижте я. Всъщност тук има още котки, но те сега не искат да са част от този влог. Между другото, да не помислите, че снимам без позволение. Изрично съм попитала. И всъщност Макси, мисля, че дори е вайрал в TikTok. Така че нямаме проблеми с снимането. Хайде на разходка. Хани! Ела да го слагаме този повод. Ще изчакаме брат да се напие на вода. Ето го, напи се. Ела, тук коте. Така, по време на разходката съответно няма как да снимам особено много, защото все пак трябва да наблюдавам кучетата, не телефона си. Така че ще видите много малка част от нея. А това е техен приятел. Хани много обича да му досажда. Той не отразява особено. Майката на Хани и Макси се грижи и за кварталните кучета. И ме е запознала и с тях. Нали така, патата? Хайде. И Хани и Макси са спасени от улицата. Ето го другия квартален. Ей, здравей! Видя си приятеля. Ела. Айде покажи се, вижте какъв си хубав. Голям послушко. Шефке. Хани е голяма шефка. Хани. Ела. Много сладки. Целувате ли се? Да. Давайте, бе. Да, и тя връща целувка. Ами хора, благодаря ви, че гледахте влога. Надявам се да ви е бил интересен. Ако имате нужда от петситинг услуги, от парфюми, от неща с домашния любимец, в описанието ще оставя сайтовете си. И с Макси и Хани. Хани е ладата, видят. Тя сега не е удобно да дойде. Да ви пожелаваме много хубав ден. Бай!